Okej, okay, kolega, zdravíte, já jsem Wolfman i dneska hrajem League of Legends jedno vs jedno srištu jeden můj najdobr star přátel. Jeme da kazvam ili ne? Kickaš. Ami, ime to mu je Fimor Telkus. Samo na midlane? Midlane, za momento. V momento znaš koliko FPS imam. Koliko? Преди малко беше 30, а сега 20. Лох. Аз го се усмалих FPS от всякъде, човек. Увеличува се, чакам. Не, в смисъл тук ме е добре. Ела. Не. Пусни си пак. Кито, пусни го. Пусни си го. А, не. Сега няма толкова вода. В принцип, знам как да го избягвам кютун лисин. Добре, и ти знаеш моето как да ми го избегваш. Аз блокирах. Ко стана, бе? Нещо май мисля. Нарочно. Значи, първо бро. Си второ ниво. Еми, аз си фармя човек, за теб не знам. Е, малко ми е трудно да се рейндж. Аз знам какво се отключат, с биде сега ето. Би кул. Ех, не знам. Ня, е война. Смахи ти нещо. Махи ти някакъв дъмъгъл. Мох. Ти че е само събюр на танк. И ще го правя. Танк ти ще го билтваш? Може би. Дали ще ти позволя? Как? Мале човек, вместо W, аз съм вдигнал пак Q без искам. Няма нищо. Нали? Байото не ми е толкова дяр. Стига, бе. Ай, кво сега? Е, ти! Не, кво сега? Я виж моите миньонс как-то източиха. Извинай, какви миньони? Моите миньони. Вече ги няма, да има, айде. Точно, какви миньони? Еми, докато беше при мене, ги имаше. Еми, докато, ама ги няма. Дали ще мога да се направя комбото? Не знам. Окей. Бегу. Ноуп. Трай агейн. Няма проблем. Няма проблем. Човек, ние не фармим изобщо, е. Ние в момента се гоним, за да се тръпим ли в момента или не фармим? Еми, аз фармя, тъй не знам. Аз съм птичка. Браво. Аз съм без мана. Еми, браво. Един плюс за мене. Пак мога да се измъкна. Пашна, не? Ела, моля те, ела! Моля те, ела! Няма. Мерси за варда, е сега. Какъв вард? Където го турих? Маля човек, имаше един, който не знаеше как да плей калисин. И не знаеше, че можеше да се такова с... Да се такова... С даблото. Да. С вардовете. И той човек... Разбираш ли, вместо викам, ари, имаш варте ватука, а той заобикаля, разбираш ли. А пък един друг, с тоя Джакс, нали, той това може. Да. Той пък не можеше да го плейка изобщо.
Или косо прави. Най-вече съм 6. Сега, тя ще го дигна. Мерси за. Левелчето. Добре. Прекалено ти си чува човек Мауса. Еми... Другият човек просто се прави фоцика. Майко! Мали, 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 мали. Мали, представяш човек, ако те бях завлякал. Добре. Добре. В смисъл до First Blood ли играем, или? Докато подминем това. Докато... бутнат миньоните, в смисъл, ако става много напечено, девкаме. Окей. Okay. Ако някой вече ейсни другия, и има повече време и докато чакаме, мое буквално да си пушни. Ама си нямам толкова с голод. Ама си нямам той, че нямам толкова с голод. Не, човек, аз мисля както те лутвам, ти флаш на човек и да съм хилна, ама... Ама викаш... Ти кажеш да, дай си го запазя. Защото мисля да, защото ти беше игната, ако не се лъжа. Винаги човек използвам игнайта. Аз не винаги, понякога го пазя. Аз винаги човек знам кога да използвам игнайта. Ако все. Добре, стой кликай. Липка е честно, ти имаш малко предимство. Нали? Що съм рейнч? Не, защото е 300, аз съм 26. Е, колко съм 30, човек? Еми, имаш повече такова, руни и мастерите, човек. Мис. Виждам. То, какво беше? Enemy Lacing Gang Jungle. Мисвай с кюто и завръща обратно да са фарми в джунгъла. Не. Знаеш ли какво ще направя? В смисъл, знаеш ли, май, очакваш ли? Ох, да. И ми скликнах ето. Да им кюто. Малко да панах. Това го виждам. Защо аз да притискам човек повече, отколкото ти мене? Рейндж си пак казвам. Каквото и ти имаш рейндж, кю само. Е, кю, а, къде да е целият герой да е рейндж, къде и само като да ти е рейндж. Тя е си взема тия миньони. Не, тей. Ще умрат. Да, тей ще умрат, чай поне си взема голд от тях. Чекай. Е, там оня искам си има, е, там оня. А, така. Ей, той е. Някой друг миньон? Ай, ще чакаме че да го доизточат. Фаре, бе. Много забавни. Че миньони? Аре, миньони, източете ми го малко. Такю нига. Добре, бе. Късмет с това. Ще е трудно. Не. Ех, тук съм не знае рейнджер. Ма спокойно, то ще свърши маната. Не, и когато си взема един родов ейдж, тогава гледай какво става. Чек да пише ми души от тогава вече, чак да е процепете. Дедох, цвето. Ела ми, бе. Ева ми, бе! Не заслужаваш. Ако щеш. Ако щеш. Имаш ли лайф стил всъщност? Не. Не. Лошо ще за теб аз имам лайф стил. Имай си. Направих ли си комбото? Що от направя?
Но поне пък си направих комбото, нали? И? Ико. Маля, че сега толкова си ми сочен... Лай за лакомеса. Нали? Има едни такива, които се лакомят, ама не съм от тях. Где съм сигурен? Откъде съм сигурен, че си? Чек, като видят някой на малко вече и бързо отият към кулата. Да се опитват да го вземат. Аз просто си го изчаквам да на такова някаква фатална грешка да дойде по-насам. А когато ми да ми е далеч и... Рекалваш ли? Не, не съм. Не видях. Те са... Ой, какво? За фън, човек, за фън. Който бие сега? Мене обърка си. Даже да съм си такова и челенджер скина. Виждам. Трябваше да си взема един телепорт май. Знаеш ли какво ще е яко да има? Телепорт, флаш, игнайт, хел. Ехе. Оправиш бе, оправиш бе. Удем ти кулата, ще бъде разлик. Не, изкарам си ги на кулата, човек. Ще е там за украса. Събираш за хидра. Ма коя? Той има две. Аз съм ги взимал и двете. Знаеш как? Не купуваш двете бам. Да, взимаш си две еднакви и после едната си я сменяш безплатно. С другата. Да. Което някои джин не го знаят. Някои го знаят. Аз го знам. Е, ама първо, начално знаеш ли го? Много ясно, по го пиши. Абаче, е тия, които не четат. Еми, ще почнат. Нанесох ли ти малко демидж? Нанесох ли ти? Не. Чек, виж си демиджа колко ти е хилата и всъщност. Аз пък демиджа, обага. Какви ги дрънкане. Миньон. Трябваше да си пусна W. Как се стоиш в минути? Да бях взимал това ли? Aurelian Soul. Вземи го. Той има стън, но не. Знам хито. Аз знам как да го използвам, в смисъл... Знам как да плейкам с него. Аз съм го играл един път, човек. Як е, в смисъл... Радвам се ме. Особено... Особено ултът ми е най-як. Ултът, човек, ще кажеш, че... Взимате от Велкос, само че където е единичен. А не като Велкос да е лазер направо. Не, да. Откъде стреляш, човек? Не съм там. Чин да къде стреляш? Към те, от съдъкно. Естествено. И тук се назад на мен. Хо-хо-хо-хо, е. И добре, добре, страхотен да го нямаш това. Добре, мале, ако не се беше утнал, чак да те взема, представяш ли си?
Знам. Ти сваляш ли? Еми бие ти колата са дена. Нига, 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 нига. Сега чуя се човек да ги изчакам ли малко, ще се го, да не ги ли чакам. Някакво чакам. Тръгвам. Тръгвам, ние си фармя. Minions have spawned. А е, много ми е чудно. Не съм го опитвал все още. Какво ще стане, ако се събере всеки един дракон? В смисъл сега, както са новите Cloud, Mountain, някакви са там новите... Ма смисъл всеки дракон да стакнат по три пъти, или? Де я знам, човек, смисъл... Значи, мисля, не съм опитвал все още. Мисля, че първо вземаш, нали, три дракона, после ти идва Елдера и ти дава всички други бъфове, които ги нямаш. В смисъл, защото никой не ги е взимал в игра и ми става чудно защо всеки път драконът е различен. Най-напред човек идва един на Клауд, т.е. трябва да е въздушният, не знам. Как се води, идва един Клауд. След това и в друга игра идва най-напред някакъв друг дракон. И ми става чудно, човек, кой дракон е първи, кой дракон е втори. Не знам. И че ми се още кажа кой тук се спална. Маунтайн трябва да е. Секунда. Не си не ги помни. То си, да, Маунтайн, как познава човек? Лечи си по това, по... Иконката? Да. Аз вече по иконките ги запомних, кой какъв е. Аз не съм спрял да ги трябва да ги запомня. Не, аз не съм, ама смисъл, то се подразбира се, виж му иконката, как е човек. А пък на останалите, на въздушния като облак иконката. Благодаря, миньони. Мисля ли ма, бе, човек? Ти много мисля. Ти имаш човек лайфстил вече? Не. Не, смисъл, пак си имаш малък лайфстил. Ай, сега подробно си. Ей. Ай, все пак събилдваш танк, което за мен ще ми отнеме бая време, докато те свалям. Както имаш и щит. Поне си направих чех комбото. Прей си го, прей си го. А тук за вратата, тук се събрахме ни барон и граме. Ако искам я, ама за кво са ни човек? Не, просто там. Да вървиш соло барон ли? Да, ти от ли се, как ще го направя? Аз го мога с Хин и Ларвик. В смисъл, имам си свой собствен билд и с тя го мога. Майко! О, боже. Добре, деца не са и локера. Това беше уникално. Аз ще видиш какво ще взема човек. Добре. Окей. Заинтригуваме, стана ми любопитно. Ти ли си ползвала флаша? И ти ли си ползвала викам флаша? Да, не видя ли как го използвах точно за да замахна в последния момент преди да ми нанесеш последната атака.
и веднага игнайта. И човек, остана ми точно един път да си използвам лута. Обаче не го използвах. Аз се трих, използвам лута за рати. Право. Ама все пак, човек. А, луден човек по първи век, ама. Еми, винаги аз това си взимам. Найс. Въй, демич ме наби. Виж га как бяга, бе. Виж га бяга като балеринка. А че? Чупи, чупи, чуп, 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 чуп. Ти още стоят доминьоните дете си. Нямаш проблем. Оп, сега трябва да дойди. 3, 2, 1, айде, айде ла, айде ла. Е, това вече свърши. Това вече свърши. Какво? Да не сме малко дъмъга и избега. Къде са пай? Мисля, че оцели милион. Нарочно. А да ви дали вече си го пусна. Обичам си лъдата на човек. Обаче още помня как се казваше ДФГ. Тъй това е граска. Първи айтъм. Още го помня. Нормално. Той е готен айтъм, кога се забрати. Нали? То с айтъм няма забравяне никога. Е, не баш никога. Едната време да се забравя. Кой би забравял за ДФГ човек? Особено ако някой е започвал от сезон 1. Сега. Може ли да спечне? Кой би го забравял? Аз, защото не е смисъл. Той беше такъв, той беше последните найтъм за атака. Който нанасеше деймидж. Ре, лами бе, гоши е. Не съм гоша. Моля те ела, моля те ела! Не. Лай. Еми, ето ей, съм дален тип. Дека си бе. Маля човек, ела да те убия, моля те човек. Изкушаваш ма. Изкушаваш ма човек, ела да те убия, само това ми дай. Не. Аре моля те. Гаден тип съм, а? Ева, моля те, чек. Моля те. Не. Не дей така, не дей се слуша. Само едно кю, моля те. Не. Е, маквай за тогава. И чептата няма. Добре. Ама кулата, дете, че ще си изчезни. И тя се върна. Тя ще падне, докато ти се върнеш. Да. Така, сега. Остана ми само да ми заредят няколко от кола. Остана ми само да ми зареди флаш, защото той ми решаваш момент. Когато тръгвам да ти бегам. Така. Сега ще си използваш кюто. Чай да се по-назеде. На зеде, о боже, какво е това? Така... Не, не познам. Не, аз се лайфнах само така лекичко. А, ти не се бърка, само се оправиш смъртта. Е, като дойдеш какво? Ии, много си пъл спрям. Ама кулата, че не си леко така да имек. Какъв тези човек, виж ме, два му отбутнала. Еми, леко казах човек, лекичко. Хо-хо-хо-хо. Човек, ти се правиш танк сега. Не е честно. Не е сериозно, не се прави танк. Мхм, 2К хел. Е, сега.
Каза човек е 1297 мана. Да човек. Колко мана? 1297. 152 пише при мене. Е, не знам. Максимум говоря, бе. Плюс, че имам така. Плюс, че имам. 101 AD. Откъде дойде той 101 AD, не мога да разбира. Ти мисля, айтем ще мога някой въобще. Едва ли някой айтем ще ми дава 101 няколко AD? Що за миньон, а едната обича. По-добре миньон, отколкото теб. По-добре да девкам, отколкото да си остана без търет. Еми, ето ще стане спокоен, не се тревожи. I know. Идвам ти. Бягам ти. Чао. Ай, вече нямаш ут, аз сега се приебам. Имаш само флаш. Ута ми човек ще зареди бързо, това мен не ме бърха. Добре. Една минута, ако те задържа, пак е перфект. Е, няма можеш. Ще видим това. Ако седете по-назаде, вече нанасим кю. Не знаеш, че пак ще го иска, биш като изверите. Да, знам. Аз обаче се бекваме. Ела и ме взими. Ела си ме взими. Нуп. Оп. What are you doing? Ооо, yeah. Иде трекът. 43 секунди. Майко. Мале, иди чакай, чек. Защо толкова с време, бе? 28 минута. Какъв е тоя сайта, бе? Hextage GLP 800. Ай, сега, кажи с Богом на кого да ти. Човек, аз се питам какъв е този айтъм. Hextage GLP 800. Дава 300 хелт, 40 мана. Нещо друго, пиши ли смисъл белт нещо? 80 ability, значи Unquiv пазив, Infinity 15% of damage taken from champion is gained is mana, spending mana, нещо си дрън-дрън-дрън. Нещо си дрън-дрън-дрън, не ми се занимава толкова с да чета. Окей. Ще пушкаш ли, какво ще правиш? Това вече си пушна аз докато чета. Сега стоя да гледам. Сега 100% си някъде в джунглата, стопа. Що? Сигурен съм, че си там някъде, ама... Или си вече си се бекнал. Предрахнал съм. Ще си го взимаш, какво ще го правиш? Не. Ами? Не, просто казвам, да знаеш. Там си предракона, си така ли? Мхм, ама вече не. Те са кога взима. Ай, това. И това. Ай, тръгам вече. Все пак, това е фън. В смисъл, който спечели, спечели се тая. Мхм. Не е толкова важно, че някои от двамата трябва да спечели. Това е за фън. Добре, чек, и двамата нямаме кули наблизо. Ти имаш. Аз имам. Извърса. Завиждаш за кулата. Пак, твоите миньони, човек, как толкова свалят, е? Баси. Моите на една кула твоя не могат да ти свалят на другите ленове. Ох, не си не оцели. Ми, и ти мен не ме оцели, ама... Да, спра, май, да я си спамя това. Пак използвал тази, че е като върхна.
Че си го да използвам ултът, Джек? Ще го използваш, защото бегаш. Е, си да използвам ултът. Ти имаш лайф стил, гледай го. 68, 79, 68, 79! Даден тип сама. То танк с танк, трябва да се играй. Викам да вземам ли дракона, или? Както решиш, ама, за какво ще ти, човек? Дето ще ти даде един бъв за в момента. Но както решиш, на мен не ми трябва сега Дрейк. Окей. Ама идваш, а? В смисъл, знам, че ще да понамали и да може да поземай така лекичко. А още ли си тука, бе? Чи от ума не разбра ли, че трябва да се бягаш от мен, бе? Казах човека, който утва заради едно купите. Па, знаеш, за фън, човек. А, между другото, краднах ти реда. Аз не ги използвам. Аз използвам само блубъв повече. Еми, е, да го ползвам само ако съм с някой адеча. Еми, аз съм с адеч чемп. И ако е някакъв чемп, който хем аде, хем мана... Айде, ти ги взимай двата бъфа. На Ларикс, чек най-му отчиват двата бъфа. Да. Enemy team has slain the dragon. Какво ме интересува енемито, какво е взимало и какво не е взимало? Е, дали човек тета хюва е в уста? Ред дали така да хюва, какво? Не, ред да би идеш. Ничо, то човек, гледам, сиди само 70, 80, 70, 80. Се хилва самичък. Кажи това от какво е? Кажи това от какво е? От 100 прочие от мало в там нещо си. Не. Друга е там, не знам. Master is. А, верно е. Чаре, ти с кои мастерите си? С Warlord Sunia. Warlord Bloodust. Видете си. Аре, ламе, ламе е че. Ми, на. Чакай. Чакай, по-добре да мога се измъкна. Добре. Аре, не ти си кил. Е, късно. Кулдаун. За колко време ти заре... смисъл, като си го включиш пред тебе, колко време ти го зарежда? Смисъл, когато е на когато съм го включил на кулдаун, нали? 5 секунди. Я фарм. Абе, забелязал съм някой такова... някой използват един... скрипт. Как? Скрипт, нали? А? Скрипт. Да, който им намалява кулдауна. Смисъл, изобщо нямат кулдаун. Ти беше преди смисъл. Иначе Риот го пачнаха. И сега пак има човек. Забелязал съм един, който го използва. Аз не съм видал. Смисъл... Аре кюто на Ахре е за 7 секунди, а той го включваше буквално през 2. Което беше супер странно, човек. Ръв? Не на Earth мод, на нормал чек, беше на нормалка. Не знам, чек. На супер нормалка си беше и гледам чек, Ахри спам Q през 2 секунди. И чек с един налей на чек и на ум такова. Викам едно и две и си го включи пак ултът. Теде е кюто. Искам го поставя тука, как си го... Ела.
И ти май флашна. Да има. Не, не ми трябва флаш. Ау. Напротив, не, не ми трябва флаш. Плаше, човек! А, дай бъл. Мина е блока. Окей. Колко време? Ще ти не знам, минава блока. Моля? Минявам блок, човек. Мразя, че минавам блок. О, боже. Ама умря, нали? Еми, минявам ти, човек ми прича, какво да направя. Ако не бяха минявам ти, до сега тебе си мъртъв, аз съм се измъкнал. Ти ти може. Ти. Да, да, ти го пусна. Оня ден човек с това, с Вейгар, знаеш колко апес събрах. Колко? 2K. Nice. Без да искам. Без да искам. Без да искам, човек. Лашот лаш. Що не? Варя, човек, и си късвам, човек. Е? А, разбираш ли, брат, изнервих хъма. В смисъл, никакъв фарм не ми даха. Аз си ме изнервиха. Аз съм теле. Изчаквам ги да ги понамалят. Кюто с лъд да некои. Пам, и си ги събрах. Ама колко фарм, човек, имам тук. Не, не се бърка колко фарм на джунгъла. Не. Фарми си. Е, че аз тук до фарм не мога да си го взема целия. Викаш твърде много, не мога да се бържа на джоба зле. Маля, човек. Че е миньони много... Много са палави, бе. Много ясно е. Гле, аз избих на бота, те пак дойдоха. Абсурд. Аре, миньони, вие сте по-бавни от мене, бе. Поне си е спасен хибитора. Спаса. Още ли идват ли? Защо ли винаги не могат да ти бият тебе? О, oh, ес! <yes. laughs> Какво? Шерикона, събрах голта. Че аз събрах 2K голд, само тия миньони, представяш ли се? О, ес. 2300, не сега ще стана 2400, не сега с малко. 3284 проф. Много ли? Аз така и така съм си в базата. Ела ми, на гости. Не сега. Ще дойда, а, проблем. Значи ще те почерпя с, с AWQ. Мъж и лут, ако ми се наложи. Чек, 2375 общо хелли имам. Малко. Ти си танк, какво очакваш? Ай сега подробно. Това си е плюс, чек. Не, до някъде. Пак ли убираш някакъв джунгъл, бе? Да, защо? Не те виждам на мапа. Ми... Моите миньони на... На топ са близо до барон вече оти. Потият към тебе. Нямата на лейновете. Като те гледам, към някъде в джунгъла си, а? Ма не ти кажа къде. Пред дракона? Не. В смисъл, това не е ли това, бе? Е, от дър дракона, ли? Да. Чай, сега ще кажа. Същия. Крадна е го. Не, вземи си го, мен, това не ме бърка. Окей. Маля, че първия лард, знаеш, къде го плёстък без искам. Де? От външната страна на дракона, къде ти? Ох, закъсня човек. Може си дракона вече. А
правят смисъл на мен, за какво са ми дракони, разбираш ли? Е, да, знам, че ти дава супер як бъв, някакъв бъв там ти дава, ама... Те повечето ми миньони умряха. Собаци! Сега се чудя, човек, да ти скачам или не, ама да я знам. Ако ти дойдат супер миньони от трите страни, как би се справил? Зависи от резултата. Да как си това? Магло порчи. Ла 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 ла. Я, колко фармчик на бота. Фарм. Айде, миньони, отивайте. На вас оставям тази надежда. На вас оставям мръсната работа. Че нещо... Ето вас, купям. Само тук. Аз съм вече хубил. Аз не още, ама... В момента си играя с таларите. И мога да се произмъквам. Имам виж фарма, бе, човек. 384. Що? 251. Колко? А, това е? Аз викам, чакай, то си намали ми фарма, да пък. В смисъл, аз си представи, човек, някакъв апдейт на League of Legends. Ако убиеш някой и му... вземаш му... Yes. Да му вземиш и фарма, и драконите, и всичко останало. О, че е много мазно, че. Ама е много гадно за някой. Дали? Еми... А особено на пък човек, ако сложат някакъв мод, в който, в смисъл, убиеш някой и биеш някой, можеш да му вземиш най-добрият чемп и най-добрия скин. Е, какво ще ти от това? Нали, това ще е чек много яко. Правиш базата ми, бе. Нищо. Нищо не виждаш, аз много. Пушкаш ли? Не, бе. Чек, инхибитор ли ще ми сваляш? По-добре си спаси лейновете. Да, бе. Мислиш ли, че ще ти оставя тази надежда? Бягай, бягай, мръсна куча такова, бягай. Ще ти го върна тъпкано. Добре. Когато дойдат миньонките, по-добре си мал стай да ги дефна, чули? То е обрал целият мой джингъл. Рядко е иска. Да, кажеш, че до... че не бях там преди малко. Първаш да чути. Да. Хидра. Мал в мал... не... мал в... мал море, там нещо си не мога гръщите. Black Liver, Sunfarescape, Warmog Armor, Mercurial Trades... Аз по-добре да ливам, а? Те, сега 5 минути, сега 45 в 50-та минута, човек, трябва да се таковам. Да. Трябва да ми се разпълни инхибитора. Аз съм ти... Ако ме виждаш, не ме нападай, чули? Дефенсвам. Дефенсвам си, не ме дай. Аз имам чуй, че кажеш, докато стане 50-та минута, да ливам, че ме свен. Ми и да ливниш, важното е при кой ще спиш и Виктори. Аз говоря за тебе. В смисъл, опитвам се да го запавя супер миньона. Забавях единия. Можеш.
Давай, знаме спок. Идва още една вълна. Е, че аз съм си тука, така или иначе. Mm. В смисъл, мога да си го трепна. Шка? Не се съмнявам. Ай, то миньон май се хилна преди малко. Е, чек, не се разбрахме така. Да пушкаш. Е. Еми, е. Не се разбрахме така, човек. Добре. Да съм казал, а, ще девкам ти пушкай. А? Това ли ти казах? Да. Гледай го, гледай го. Абе, човек, бе, просто се махни, бе. Дебора е да те дишам, бе. Умерам чека, бе. Това е 7 минутна игра, човек. Чай, ги избирайте. Ай, добре, какви са тези милиони твоите, не мога разбираш. Кажеш, че са подсилени да се не са стомана. Малко. Е, супер миньон. Само ще кажа, че кулата няма да може да ги пуши. Опитай следващия път. Остави на предшественика ти, мале, свърши ми маната, човек. Да ти кажа нещо. Чао на Middle Tower. Е, ми здраве да е. Аз съм без мана от всякъде. Ама смисъл сега, сега духи. Чай само да видим, ще мога ли да си спаси инхибитора. Без мана. Мале, мале. Че идвам, че идвам ти да ти скачам. Ти луди се. Не, чай си събира малко мана, че съм абсурд, че 50 мана, само едно W ми зареди. Сам че получиш. Де, аз знам какво си взема сега. Той ще ми свърши работа срещу тебе. Не, дей пушка. Ден се си. А? Ден се си. Чао, помощ с един тор. Дай го. Без ти би трусел, остай го. Аз не го бутам. Кажи, ако съм мазал. Аз се чуеха. Не ми оставя се дефна, гледай го. Не ми оставя се дефна. Нахален чек. Thank you. Бан. Ноуп. Ити ноуп. Ела, ела. Както си ми до кулата, ела, ела. Микула. Разтихи ви, разтихи. Абсурд, човек. Още 5 минути. Ти, брат, защо им помагаше? Еми, не може. Ай, бе, джи-джи, от всякъде. При кой ли е фъна в момента? При него си е фъна. Аз ти съм на фул кръг, човек. Познай на колко съм кръг. Три кай нещо, четири. Четири. Още не имам това. Мрам, на тези страни чеки не ме стави. Де пъсле? Брат, тата, кула смисъл, кулата моли да ти вземи нещо е. Чакай, ще кажа.
Авария опита е слабо, барон. В смисъл, преди да, да свърши играта, иди опита е слабо, барон. Аз пръсто и време да дефна така. Може и да, и да успееш. Първо ще взема това дракона, какво ще взема тези барона? Аз съм си в базата, от тук няма да мръдна скоро. Вече се, използвай пошенките да човек тик так мана. Хил ми да само. И мана. Аз съм на фул хил, че как да я използвам? Еми, дай на аминенти да се оберат. Ти разбираш ли, аз спамя човек от всеки един скил на миньоните. Еми. QW. Лекам, с каквото ги намаля пак е добре, ама в смисъл повече фокус съм с супер миньоните. Какво се прави? Не ги карам да не ми нападат търета. Мале. Абсурд. Абсурд! Обвърхва че. Само ще кажа, не мога даже да отида на барона. Ще разглучих да съм направил драк на вече. Аз ти казах, че е кнедел сте, ама не, гледай го. Джи-джи! Окей. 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 Беше супер игра, беше друго.